Мнозина фасилити менеджери все още срещат трудности при комуникацията с собственици и наематели в управляваните от тях жилищни комплекси. Чат групите са разпространено, но неефикасно решение. Специализираните софтуерни решения за фасилити и property management могат да разрешат този проблем. Платформата FM Center ви предоставя удобен канал за двустранна комуникация. Софтуерът ви позволява бързо и удобно да информирате своите клиенти за новини, планова поддръжка, специални събития и допълнителни услуги, а те, от своя страна, могат да изпращат въпроси, заявки и коментари. Имейл и SMS известията от веб платформата гарантират, че двете страни винаги получават информацията своевременно и всичко протича без забавяне. Благодарение на FM Center постигате ефективна комуникация с собственици и наематели и подобрявате тяхната удовлетвореност и ангажираност. Научете повече на centermind.com.